זה ויצ'יקורה, עשה במקום. אינס גם. יום זה גנאים כושלו, סמו שריקה שם. אין אישתו. Да, отключих вече турнаментите, но не е за това. Ще правя един турнир. От вас искам. Ако харесате този клип, значи ще участвате в турнамента. Той ще е за 100 джема, но няма да е днес. Защото нямам доста джемове, както виждате. Някак аз ги изкарчих да играя за един турнамент. Но и те или не спечелих. Загубих. Е, спечелих малко, но 4 битки. 4 битки само. Не! Да ми начиснах батъл. Суф. Колко са лоши. Добре. Хора, турнаментът ще бъде на 7 юли. Моя рожден ден. Гледайте този клип, искате да участвате в турнамента. Ако няма, те е моите фенове, които няма от кашлял. И никой няма да прави. И няма турнаментите. Ако някой има турнаментите, веднага да лакне този клип да играе. Да играе в турнамента. Значи сега няма да го правя. На 7 юли специално видео ще направя за започването му. Искам да лайкнете този клип, който има турнаментите. Да лайкне този клип, за да разбира кой иска да играе. Ако искате, пишете долу в коментарите. Аз ще играя Ивко, МНБГ или само Ивко, както искате. Просто, ако искате, искате да участвате в този турнамент. Паролата още не съм я измислил, затова ако искате, напишете долу в коментарите. Аз искам да участвам. Името ще не и аз пък искам някакво име на турнамента. Те си помислете. Не знам колко. Иначе, помислете си. И това беше за тази новина. Надявам се да ви хареса мини-клипа. И до някой си клип ще се видим. Днеска може да бъде. Да. Ами аре, чао!